Това са историите от първо лице за войната в Ирак. Разказани от мъжете и жените, които я преживяват. Тази църква ще избухне. Трябва да се махаме оттам веднага. На 20 март 2003 г. започна голямото настъпление на Съединените щати и техните съюзници в Ирак. Основната причина, посочена от администрацията на американския президент Джордж У. Буш, беше, че правителството на Садам Хюсейн укрива оръжия за масово унищожение. Тук се включват химически, биологични и евентуално ядрени оръжия. Вашингтон също така заяви, че Садам трябва да бъде отстранен заради бруталното му управление и предполагаемите връзки с международния тероризъм. Но още преди войниците да влязат в Ирак, не беше ясно какво точно ще се случи след свалянето на правителството. Отдавна има напрежение между Ирак и Съединените щати. През 1991 година Ирак беше победен във войната в залива, след като окупира Кувейт. След това Организацията на Обединените нации наложи санкции и стриктни инспекции за забранените оръжия на Ирак. Съединените щати и Великобритания също наложиха зони с забрана за полети в северната и южната част на страната. Това означава, че на някои иракски военни самолети е забранено да летят в тези райони. Когато иракската противовъздушна отбрана обстрелва патрулиращите самолети, американските и британските сили отвръщат на удара. Така че, въпреки че все още няма нова голяма война, малките въздушни сблъсъци вече продължават. Съединените щати вече имат подготвен военен план в случай, че избухне нова война. Той е наречен О-план 1003, но първата версия на този план е предназначена за по-големи сили и по-бавни операции. Това не е това, което иска американският министър на отбраната Доналд Ръмсфелд. Ръмсфелд вярва, че Ирак може да бъде победен само с по-малка, но по-бърза военна сила. Вместо веднага да изпрати огромен брой войници, той иска да разчита на съвременни самолети, високоточни оръжия, разузнаване, специални части и бързо придвижване на сухопътните войски. Имаше висши военни офицери, които се притесняваха от предварителния план. За тях малката сила може да е достатъчна, за да победи иракската армия, но може да не е достатъчно, за да се контролира цялата страна след битката. Броят на войниците, които ще бъдат изпратени, също беше многократно променян и преразглеждан. Поради това много време и усилия на военните стратези бяха насочени към организирането на разполагането. Планирането за сигурността, управлението и реда в Ирак след падането на Садам обаче остана ограничено. Според последващите анализи на DPR, коалицията е разполагала с достатъчно сили, за да спечели основната битка. Но не е толкова ясно дали този брой войници е достатъчен, за да се запази мирът след това. Съединените щати имат още един проблем. Операцията им в Афганистан все още продължаваше след атаките от 11 септември. Америка трябваше да осигури и войници, самолети, разузнавателни екипи и пари за Афганистан. Това означава, че не всички военни ресурси могат да бъдат прехвърлени в Ирак. В началото Съединените щати планираха да навлязат в Ирак едновременно от север и юг, като основните сили щяха да дойдат от Кувейт на юг. Междувременно, големи американски части трябваше да преминат през Турция, за да нападнат северната част на Ирак. Но на 1 март 2003 година парламентът на Турция не позволи на американските сухопътни сили да използват тяхната територия. Поради това Съединените щати бяха принудени да променят плана си само няколко седмици преди началото на инвазията. Според новата стратегия, най-голямата коалиционна сила ще дойде от Кувейт. Те също така не възнамеряват да спират и да водят продължителни битки във всеки град на юг. Основната им цел е да пробият веднага, да разрушат комуникациите на иракската армия и бързо да стигнат до Багдад, преди правителството на Садам да успее да изгради стабилна отбрана. Тук скоростта и изненадата са от решаващо значение. Докато танковете и войниците настъпват по земята, самолетите ще атакуват военните щабове, радарна станция, комуникационен център и други важни цели. Специалните части също ще навлязат в различни части на страната, за да събират разузнавателна информация, да дестабилизират иракското командване и да попречат на някои подразделения да окажат помощ на Багдад. Всяка страна, участваща в коалицията, има различни задачи. Британските сили са натоварени с контрола над полуостров Фао, важно място близо до Персийския залив. Те също така трябва да обкръжат и контролират Басра, вторият по големина град в Ирак. Австралия предостави самолети, военноморски сили и специални части. Полша също изпрати около 200 командоси. Но най-голямата част от силите всъщност идва от Съединените щати. Около 170 000 коалиционни войници участваха в първата фаза на операция Иракска свобода.
Това е по-малко от силите, използвани от коалицията по време на войната в залива през 1991 година. Въпреки това, те имаха огромно технологично предимство. Коалицията разполагаше с модерни самолети, управляеми бомби, уреди за нощно виждане, съвременни танкове, сателитна комуникация и по-бърза система за военно командване. Но американските стратези също имаха погрешни предположения. Те очакваха много иракски цивилни да ги посрещнат като освободители. Те също вярваха, че Садам може да използва химически оръжия, когато коалицията се приближи до Багдад. Затова много войници носеха защитни костюми, маски и оборудване за откриване на химически вещества. Но след инвазията не беше открит активен запас от химически, биологични или ядрени оръжия, каквито бяха описвани преди войната. Според окончателните заключения на иракската изследователска група, Ирак е унищожил по-голямата част от забранените си оръжейни програми след войната в залива. Също така, не беше доказано, че Ирак е разполагал с големи запаси от оръжия за масово унищожение през 2003 година. От своя страна и Садам Хюсейн не е преценил правилно ситуацията. В продължение на много години Ирак беше подложен на въздушни удари и силен натиск от страна на Съединените щати. Поради това Садам сякаш повярва, че отново ще има само ограничени бомбардировки. Той също така се надяваше, че може да предотврати инвазията чрез сътрудничество с инспекторите по оръжията на ООН. Той не очакваше напълно, че Вашингтон вече е готов да изпрати големи сухопътни сили чак до Багдад. Садам също така имаше доверие, че неговите войници могат да се бият. Но много от иракските военни офицери знаеха, че Америка има огромно превъзходство по отношение на самолети, оръжия, обучение и комуникация. Те знаеха, че е трудно да се спре коалицията в широката и открита пустиня на Южен Ирак. Когато бъдат забелязани от американските самолети, могат да бъдат нападнати преди дори да се доближат до врага. Още един голям проблем беше организацията на отбраната на Садам. Той не разположи всичките си най-силни войници на границата с Кувейт, а насочи повече сили към други заплахи. На изток Иран отдавна е съперник на Ирак. На север пък правителството се тревожи за кюрдските групи, които отдавна искат по-голяма свобода. Затова иракската армия е разпръсната в различни части на страната. Дори републиканската гвардия, най-добрата и най-доверената сила на Садам, не беше събрана в една силна отбрана. Садам умишлено раздели тези части, защото се страхуваше, че могат да бъдат използвани за преврат срещу него. Поради това само малко от най-добрите му войници бяха разположени близо до Кувейт, когато започна инвазията. Докато коалицията се подготвяше за бързо настъпление към Багдад, иракската отбрана беше разпръсната, слабо координирана и зависеше от заповедите на един лидер, който не разбираше правилно истинските планове, които се задаваха срещу него. В първите дни на инвазията коалицията напредваше бързо, но в град на Сирия те разбраха, че цялата война няма да бъде лесна. На 23 март 2003 година конвой на американската армия се изгуби и навлезе в район, контролиран от иракските сили. Конвоят беше от 507 рота за поддръжка. Основната задача на това подразделение беше да ремонтира и поддържа военните превозни средства. Те не бяха създадени да водят тежки сражения. В конвоя имаше 18 превозни средства и 33 войници. Поради грешна посока те попаднаха вътре в Насирия. Там бяха нападнати от иракски войници и въоръжени бойци, които не носеха редовни военни униформи. Някои от техните превозни средства имаха слаба защита. Много от войниците също бяха изморени и им липсваше ясна комуникация. 11 американски войници загинаха, 7 бяха заловени, докато други бяха ранени или временно отделени от своето подразделение. Засадата показа, че дори коалицията да напредва бързо в откритата пустиня, ситуацията става много по-опасна, когато навлязат в град. Много сгради, тесни улици, мостове, канали и места, където врагът може да се укрие. Също така не е лесно да се разбере кой е обикновен цивилен и кой е въоръжен боец. Точно този тип битка искат да използват федеините на Садам. Федеин Садам е въоръжена група, лоялна на правителството и на партията Баас. Те не са като редовната армия, която има ясни униформи и редовни военни части. Те често използват пикапи, леко оръжие, гранатомети и извършват бързи атаки. Те се приближават от различни посоки, след което веднага се оттеглят или се укриват в града. Тяхната цел не винаги е да победят коалицията в голяма битка. По-практичният им план е да забавят напревека, да нарушат снабдителните линии и да увеличат броя на жертвите. Докато търсят изчезналите войници, на морската пехота на САЩ е наредено да контролира важните мостове в града.
Те се нуждаят от мостовете, защото това е пътят през река Ефрат и Близкия канал. Ако не ги превземат, движението на силите на север може да се забави. Но операцията стана хаотична. Имаше танкове, които трябваше да се изтеглят за зареждане с гориво. Имаше части, които загубиха ясна комуникация. Някои превозни средства затънаха в мека и кална почва. Докато ротът се настъпваше, те бяха посрещнати с минохвъргачки, картечници, гранатомети и стрелба от различни позиции, но все пак стигнаха до канала. Но добрата координация между частите беше прекъсната. В разгара на хаоса някои превозни средства се изтеглиха назад без ясна заповед. Останалите морски пехотинци останаха без подкрепа и почти бяха обкръжени от врага. Те поискаха помощ по въздуха. Пристигнаха щурмовите самолети А-10. Проблемата, която възникна, беше, че пилотите не разпознаха веднага, че някои от превозните средства долу принадлежат на морската пехота на САЩ. Собствените самолети удариха тяхната позиция. Според официалните доклади на американската армия, имаше морски пехотинци, които загинаха и бяха ранени вследствие на комбиниран иракски огън и приятелски огън. Но дълго време беше трудно да се определи точният брой на загиналите, които са пряко вследствие на атаката на А-10. Приятелският огън се случва, когато собствените сили са случайно улучени. Това може да се случи поради грешна информация, слаба комуникация, лоша видимост или неправилно разпознаване на целта. На Сирия всички тези проблеми се случиха едновременно. Морските пехотинци също достигнаха и овладяха важния маршрут. Но цената, която платиха, беше тежка. 18 морски пехотинци загинаха в ожесточените сражения през този ден. Частта от пътя, по която минаха, беше наречена Алеята на засавите, заради поредицата от нападения, които преживяха там. Не само на Сирия създаде проблеми на коалицията. В нощта на 23 март до ранните часове на 24 март американската армия изпрати хеликоптери Апачи срещу републиканската гвардия. Апачите са като тежки бойни машини във въздуха. Те разполагат с управляеми ракети, неуправляеми разке и оръдия, за да унищожават танкове и други цели на земята. Американските командири имаха голямо доверие в операцията. Очакваха, че хеликоптерите ще проникнат дълбоко в иракските позиции и ще унищожат много превозни средства. Но иракските защитници бяха подготвени. Докато апачите летяха на ниска височина, по тях беше открит огън с противовъздушни оръжия, картечници, както и с леко стрелково оръжие от земята. Не всяко попадение трябваше директно да свали хеликоптера. Дори само ако бъде улучен двигателят, ротолът, горивната система или навигационното оборудване, хеликоптерът може да бъде принуден да се изтегли. От 32-те апачи участвали в операцията, почти всички бяха улучени или повредени. Един хеликоптер падна в район, контролиран от иракчаните, и двамата му пилоти бяха заловени. Те нанесоха само малки щети на целта. Това беше сериозно предупреждение за коалицията. Това показа, че дори и много от оръжията на Ирак да са стари, те все още могат да бъдат опасни, когато се използват едновременно и ефективно срещу нисколетящи самолети. По същото време силна пясъчна буря удари Южен Ирак. Всичко наоколо стана почти оранжево. Видимостта намаля, колоните се забариха и стана по-трудно за самолетите да летят. Финият пясък полепна по машините, оръжията, превозните средства и комуникационното оборудване. Войниците също имаха затруднения да виждат дори само на няколко метра разстояние. Заради засадата по време на пясъчната буря в Насирия и неуспеха на нападението с апачи, започна да се задава въпросът дали инвазията вече започва да се забавя. Но като цяло, основните коалиционни сили продължаваха да настъпват. В първите дни по-големият им проблем беше дължината на снабдителната линия, отколкото редовната иракска армия. Трябваше постоянно да се докарват от Кувейт храна, вода, боеприпаси, гориво, резервни части и медицински консумативи. Колкото повече се отдалечаваха войниците от границата, толкова повече се удължаваше маршрутът, който трябваше да се охранява. Иракските нередовни бойци използваха тази слабост. Вместо да се изправят срещу основните танкови формирования, те нападаха по-слабите конвои, ремонтни части и снабдителни превозни средства в тила. Още преди да се случат тези сблъсъци, коалицията се опита веднага да поеме контрол над важните райони на юг. Американските и британските сили превзеха полуостров Алфао, южните петролни съоръжения и пристанището Касър. Касър е важен, защото това е единственото голямо пристанище на Ирак, което е директно свързано с Персийския залив. Когато пристанището е обезопасено, то може да се използва за внасяне на хуманитарни помощи и допълнително оборудване. Нефтените полета. Румайла също са от голямо значение. Коалицията не иска да се повтори случилото се по време на войната в залива, когато иракските сили подпалиха много петролни кладенци в Кувейт. Затова те бързо се насочиха към петролните съоръжения,
за да предотвратят евентуално масово унищожаване. На север коалиционните специални части си сътрудничиха с кюрдските пешмерги. На запад те извършваха нападения и маневри, за да объркат иракското командване. Целта беше да се създаде впечатление, че може да навлезе още една голяма сила от посока Йордания. Преди инвазията, американското разузнаване също се опита да убеди някои иракски командири да се предадат или да се откажат от Садам. Те използваха обаждания, имейли, листовки и съобщения, изпращани до военните части. Но това не доведе до масово дезертиране през първите дни. Имаше такива, които се предадоха, но много останаха на позициите си поради страх или заради заповеди от правителството, или поради вярата, че все още могат да се бият. Иракската армия беше голяма по численост, но това не означаваше, че всички са готови да се бият. Много от техните танкове бяха стари, повредени или с недостатъчна поддръжка. Комуникацията между отделните части също беше слаба. Имаше добри иракски офицери, но не винаги те заемаха най-високите позиции. При управлението на Садам по-често беше по-важно да си лоялен към Баас партията, отколкото да имаш умения в областта на военната стратегия. Поради това много командири се страхуваха да вземат самостоятелни решения. Те трябваше да чакат заповеди отгоре, дори когато ситуацията се променяше бързо. На 17 март 2003 година президент Буш даде на Садам и неговите синове 48 часа да напуснат Ирак. Иракското ръководство отказа. 2 дни по-късно САЩ бомбардираха място във фермата Дора, извън Багдад. Въз основа на тогавашната разузнавателна информация, те вярваха, че Садам и някои висши служители може да са там. Той не беше там. Последваха още въздушни удари срещу ръководството, командни центрове, комуникационни системи и военни цели. На 20 март основните сухопътни сили окончателно преминаха границата. Те бързо навлязоха в Южен Ирак, но събитията в Насирия и Кербала първи ясно показаха, че скоростта и модерното оръжие не са достатъчни, за да се избегнат всички проблеми. Има врагове, които не се виждат лесно. Има градове, в които всяка улица може да се превърне в лабиринт. И по време на бързи операции, дори един грешен завой, повредено радио или неправилна цел, могат да доведат до големи загуби. Докато коалицията се приближава към Багдад, още една битка се води по телевизията. Пентагонът знае, че обществената подкрепа е от решаващо значение. Затова повече от 600 журналисти са включени директно в американската и британската армия. Тези журналисти са наречени прикрепени журналисти. Те са част от конвоя и спят близо до войниците. И виждат битката от първа линия. Поради това те могат бързо да изпращат истински видеа директно от бойното поле. Но това има своята цена. Тъй като разчитат на армията за храна, транспорт, информация и сигурност, някои се питат дали все още могат да останат неутрални. Те виждат войната само от гледната точка на една единствена част. Затова не винаги имат цялостна представа за ситуацията. За Пентагона програмата се оказа успешна. Вместо само пресконференции, телевизионните мрежи получиха постоянни видеоматериали с танкове, войници и сражения директно от фронтовата линия. Едновременно с това коалицията използва психологически операции срещу иракската армия. Милиони листовки бяха пуснати от въздуха. В тях пишеше да не се сражават, да не унищожават петролните съоръжения и да не изпълняват заповеди, които могат да ги изложат на опасност. Не всички се предадоха директно, но много от тях смениха дрехите си, оставиха оръжията си и просто се прибраха у дома. Много обикновени иракски войници нямаха доверие на Садам. Те също знаеха, че е трудно да се биеш срещу враг, който има ясно превъзходство в авиацията, танковете, комуникациите и прецизните оръжия. След кратко спиране на настъплението, основните американски сили отново се придвижиха към Багдад, като най-важният път беше коридорът при Кербала. Това е тесен маршрут между Карбала и голямото езеро на изток от него. След като бъде преминат, Багдад може да бъде достигнат по-лесно от юг. Някои иракски командири знаеха, че основното нападение ще мине от тук. Но заповедите от правителството бяха объркани. Имаше служители, които продължаваха да изпращат преувеличени доклади за предполагаемото нападение. Загуба за коалицията. Поради това иракското ръководство не беше наясно колко близо са американските сили, а Садам все още подозираше, че истинското голямо настъпление може да дойде от запад. Синът му Кусай вземаше много от военните решения. Заповедите често се изпращаха чрез куриери, а не по радиото, за да не може коалицията да открие тяхното местоположение. Това е по-сигурно срещу електронно наблюдение, но е и по-бавно. Когато заповедта достигне до дадено подразделение, ситуацията на бойното поле може вече да е различна. На 2 април 2003
Третата пехотна дивизия на САЩ достигна важен мост на река Ефрат близо до Мусаиб. Те трябваше да превземат моста, за да могат танковете и другите превозни средства да преминат към Багдад. Иракските инженери се опитаха да го взривят. Една част беше повредена, но все още можеше да се премине. Американските сили използваха димна завеса, за да затруднят иракските защитници да ги видят. Подкрепа оказаха и хеликоптери Апачи, бойни машини Брадли и щурмови лодки. Иракската артилерия водеше силен огън, но не можеше лесно да пробие дебелата броня на танковете Ейбрамс и машините Брадли. Когато американската бронетехника премина, иракските защитници бяха победени в близък бой. Иракските сили се опитаха да използват камиони, натоварени с експлозиви срещу моста. Но те бяха забелязани и унищожени преди да достигнат целта си. След като коалицията вече контролираше прелеза, основният път към Багдад беше отворен. На юг британските сили в Басра действаха по-внимателно. Те не навлязоха веднага дълбоко в центъра на града. Първо го обкръжиха, събраха информация и изчакаха силите, лоялни на правителството, да отслабнат. Внимателният подход беше важен, защото много от жителите на Басра са шиитски мюсюлмани, които отдавна се изпитвали репресии от правителството на Садам. В крайна сметка британските сили също влязоха и превзеха града. В Багдад първоначалният план на американците беше постепенно да обкръжат столицата. Те щяха да изградят бази наоколо и да провеждат поредица от нападения, преди да поемат контрола над целия град. Но това се промени, след като командирите видяха, че отбраната на Ирак е слаба и хаотична. На 4 април американските сили превзеха международното летище в Багдад. Това беше важно постижение, защото вече се намираха в западната част на столицата и имаха сигурно място за доставки и допълнителни войници. След това третата пехотна дивизия поиска разрешение да изпрати танкове в Багдад. Тази атака беше наречена Thunder Run. Това не беше обикновен патрул. Това беше бързо и мощно навлизане на танкове и бронирани машини в града. Целта беше да се изпита отбраната, да бъдат унищожени позициите на противника и да се покаже, че коалицията вече може да влезе в столицата. На 5 април американците проведоха първия Thunder Run. 28 танка Abrams и 14 машини Брадли преминаха по главното шосе към летището. Докато настъпваха, по тях се стреляше от сгради, превозни средства и от страни на пътя. Един танк Abrams беше повреден и изоставен. По-късно той беше бомбардиран от собствен самолет, за да не попадне в ръцете на иракските сили. Иракското правителство използва видеото на повредения танк като доказателство, че уж са спрели американците. Но основната бронирана колона все пак достигна до своята цел. Първият рейд показа, че все още има съпротива в Багдад, но тя няма добре организирано централно командване. 2 дни след това американците проведоха още по-голям Thunder Run. Вместо просто да се върнат на летището, бронираните сили завиха към правителствения район в центъра на Багдад. Бързо стигнаха до района на президентските дворци. Пътищата бяха широки и околността открита, затова танковете по-лесно виждаха и поразяваха приближаващите иракски бойци. Но беше голям риск да останат там. Трябваше да им се достави гориво, храна и боеприпаси. Камионите със снабдяване бяха по-уязвими от танковете и трябваше да минат по същото шосе, което непрекъснато беше под атака. Едновременно с това, американската пехота трябваше да охранява важните надлези зад бронираната колона. Ако иракските бойци ги превземат, маршрутът за излизане може да бъде прекъснат и танковете да се окажат в капан в центъра на Багдад. Надлезите бяха атакувани многократно. Иракски войници, милиция и чуждестранни бойци се приближаваха на малки групи и с различни превозни средства. На някои места американските защитници едва не останаха без боеприпаси. Конвоят с доставки също беше ударен. Някои камиони бяха повредени и изгорени, но останалите превозни средства успяха да преминат и доставиха необходимите припаси в центъра. Поради това американските командири решиха да не се изтеглят. Набегът, който първоначално е трябвало да бъде само временно навлизане, се превърна в постоянно задържане на центъра на Багдад. Операциите Thunder Run на 5 и 7 април бързо сломиха организираната обрана на столицата. Докато американската бронетехника вече беше в правителствения район, иракското ръководство вече нямаше ясен контрол. Садам се местеше от едно укритие в друго. Много от официалните лица изчезнаха, скриха се или избягаха. Останалите части действаха без единен план. Въпреки това, градът все още не беше безопасен. Имаше цивилни, които бяха попаднали в сраженията. Когато танковете навлязоха в главните улици, докато трафикът все още беше нормален, цивилни автомобили се оказаха в средата на престрелката. На 9 април американските морски пехотинци и някои иракчани свалиха голямата статуя на Садам на площад Фердос.
Това беше показвано многократно по телевизията. За много зрители това се превърна в символ на падането на неговото правителство. Но тълпата беше по-малка, отколкото показваха многото близки кадри. Според последващи анализи, многократното отразяване преувеличи впечатлението за огромна тълпа в Багдад. Това бяха хората, които бяха там. Вярно е, че правителството на Садам падна, но това не означава, че проблемите на Ирак са приключили. Британските сили превзеха Басра. След това американците влязоха в Тикрит, родния град и основната база на подкрепа на Садам. На 1 май 2003 година президент Буш говори от самолетоносача USS Ейбрахам Линкълн. Зад него имаше голям транспарант с надпис «Мисията е изпълнена». Транспарантът всъщност беше предназначен да отбележи края на мисията на кораба, но заради мястото и времето на речта, много хора го възприеха като обявяване на края на цялата война. Това обаче не беше точно това, което каза Буш. Той каза, че основните бойни операции са приключили, но коалицията ще остане, за да помогне при прехода от диктатура към ново правителство. Само за няколко седмици Садам загуби властта, а редовната иракска армия се разпадна. Но бързата победа на бойното поле не означаваше, че има възможност. Коалицията превзе Багдад. По-трудният въпрос сега е как ще управляват страна, която изведнъж е останала без лидер, военно командване, полицейски контрол и функциониращо правителство. Правителството на Садам падна бързо, но след битката се появи по-голям проблем. Полицията изчезна, много държавни служби спряха да работят и започна масово разграбване в Багдад и други градове. Съдържанието на магазини, офиси, болници, музеи и държавни сгради беше откраднато. На много места нямаше кой да спре крадците. Коалиционните войски не бяха достатъчни, за да пазят цялата страна. Те също така даваха приоритет на защитата на военни цели, вместо на обикновени сгради и домове. За много иракски цивилни посланието беше ясно. Коалицията може да свали предишното правителство, но не може веднага да възстанови реда. Още по-опасно беше положението в военните складове. Много депа, пълни с боеприпаси, не бяха охранявани. Взривни вещества, ракети и други оръжия. Според Сметната палата на САЩ, кражбите са станали масови заради големия брой складове и липсата на охрана. Много от оръжията, които изчезнаха тук, по-късно попаднаха в ръцете на групировки, които се бореха срещу коалицията. Съединените щати също не бяха подготвени за бързия срив на старата система. Имаше планове управлението веднага да бъде предадено на иракските изгнаници, които отдавна са извън страната. Но когато пристигнаха в Ирак, американските официални лица видяха, че реалната им подкрепа от обикновените хора е ограничена. Междувременно много граници останаха отворени. Влязоха чуждестранни бойци, докато имаше градове на север и запад, в които почти нямаше присъствие на коалицията. На 12 май 2003 година Пол Бремер беше назначен да ръководи Временната коалиционна администрация или CPA. Това е временното правителство, което ще управлява Ирак, докато все още няма ново иракско ръководство. Едно от първите действия на CPA беше мащабната дебаасификация – отстраняването на членовете на Бааската партия от висшите държавни постове. Целта беше да се премахне влиянието на партията, която Садам използваше, за да контролира страната. Но имаше голям проблем. При предишната система много учители, инженери, лекари, мениджъри и обикновени държавни служители трябваше да се присъединят към Бааската партия, за да получат работа или да се издигнат в длъжност. Затова, когато беше приложено масовото уволнение, не само верните хора на Садам останаха без работа. Сред тях бяха и много хора с опит в управлението на държавата. Още по-тежко беше следващото решение. На 23 май CPA издаде заповед номер 2. С нея беше разпусната иракската армия, както и някои служби за сигурност и държавни организации. Изведнъж стотици хиляди бивши войници останаха без работа и заплата. Много от тях имаха военно обучение. Те знаеха къде са скрити оръжията. И някои от тях имаха чувството, че ги третират като врагове, въпреки че не всички бяха лоялни на Садам. Вместо да ги използват, за да помогнат за поддържането на сигурността, те останаха извън новата система. Някои тихо се прибраха у дома, но други се присъединиха към въоръжени групи, подпомогнаха бунтовническата съпротива или продадоха знанията и оръжията си. Това беше една от най-големите грешки в първия етап на окупацията. В същото време нарастваше общественото недоволство. Имаше иракчани, които първоначално се зарадваха на изчезването на Садам, но това бързо бе заменено от страх и съмнение, когато останаха без ток, работа, полицейска закрила и основни услуги. От тяхна гледна точка, това вече не беше освобождение. Това вече
беше чужда окупация. Още по-напрегнати станаха районите с преобладаващо сунитско население, които преди бяха близки до властта на Садам. Един от тези райони е Фалуджа. Градът не беше толкова разрушен по време на първата инвазия. Но поради слабия контрол на коалицията и силния гняв на жителите, той бързо се превърна в център на съпротивата. Там започна да става ясно какъв е истинският проблем. Основните сражения срещу редовната иракска армия приключиха. Но все още нямаше стабилно ново правителство, функционираща полиция или достатъчно сили за сигурност. Старата система се срина преди да бъде изградена новата. И в този вакуум се разпространиха оръжия, гняв, страх и групировки готови да се бият. Войната, за която се смяташе, че ще приключи с падането на Багдад, просто навлезе в по-дълга и по-хаотична фаза.